Да ви кажа, единственият недостатък на Lynk & Co 08 е, че има толкова много електрически пробег за хибрид, че понякога забравям, че всъщност трябва да пусна SMS за синя зона. Това е може би най-добрият плагин хибрид в Европа в момента с 200 км изцяло електрически пробег, а с помощта на 1,5 литровия двигател повече от 1000 км комбиниран обхват. Колата е keyless очаквано и винаги ме посреща, което разбира се ме кара да се чувствам специална, но пък и никога не знам къде точно се намира ключа й. А след този огромен 15,4 инчов дисплей не искам никъде другаде да гледам CarPlay. Нещо, което обожавам, са вградените слушалки в подглавниците, което означава, че може да си водите спокойно разговори в колата, без да става достояние на останалите в нея. Ало? Няма да повярваш кого видях. Кажи ми, моля те. Ще ви пищи за всеки миг невнимание, но честно казано няма лошо в това колата да ни напомня да спазваме правилата за движение. Но нека си признаем, най-хубавото е, че всичко това може да бъде ваше с изгоден лизинг от uplease.bg.